Здравейте хора! Днес отново ще снимаме на Fortnite. Неочаквано, нали? Но днес няма да е толкова скучно, както всички други мои видеа. Ще правим предизвикателство. Стоим. Трябва да спечелим играта. Като само стоим в зоната с всякакви хилове. Затова нека да видим какво ще стане. Ще играем трио, защото съм с аз, Рами и Нико. И дано да спечелим. Ами да не ви бавя, продължавайте към играта. Извинете, сбърках бутон. Така, значи, хора. Рами, ти казваш къде кацаме? Тука или тука? Там. А на Fortnite правя са 6 години. Ама чакай на... Никой ти каза, че играеш Fortnite от 6 години. От 5. Каза 6. Казах 5. Да. Хора, не забравяйте да се абонирате за Netflix и за Рами Орахам. Рами, колко време играеш? 5 години. Даже станаха вече 6. Даже станаха 6. Ама, Тояна, ти снимаш ли? Окей. Човек. Да, трябва за начало хора трябва да си вземем едно оръжие, за да се бием с него, даже повече. А Тояна, моля да вземаме ръкавици. Какво? Ръкавици, но не можем. Убиха ги. За мен целият ви инвентар после трябва да е пълен. С хил. Аз съм дет. Аз убиха ги. Къде бе? Ама не, че мога да имаме едно оръжие. Едно. Да, да, едно. И хилове. Освен да... Абе, представете си, може да се опитаме да включим сейфа. Да. Подарък ли? Той има подарък. Ти подарък, човек. Опитайте се. Ооо, верно ли има подарък? Подарък, бе. Абе, това е много... Има подарък, където двамата хората ли? Абе, А? който обида? Тук има един подарък. Ето, много добър. Чекай, виж. На 4. Дек. Здраво. Рами, ела да... О, мале, какво е това нещо? Това е чест църква. Пица, пица. Не смисля? Айде бе, нали трябва да се пълним с хилове. Моля, ти пирате. Айде, аз имам доста хилове. Аз имам 4 меткита. Аз имам един метки. Но, един. Еми аз имам 15 бандажки, 150 миста и 3 шилда. Ама шилдове всъщност, шилдове, аз ще взема тук има един медкит, който ще взема, защото шилдове не ни трябва за зона. Брат, ако в сейфа има джик-джик, трябва да вземем джик-джига. Да, със сигурност. Чакай, че има камера. Браво. Кой иска 4 минута? Айде към това. Някой си какво ще правиш тук, бе? Ние вече... Аз идвам. Аз идвам. Взимай. Аз идвам. И за тези подаръци, където говорих с страници. Вече не знам къде е. По камерата се височи.
Моля те, игра, моля те. Джук, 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 джук. Аз ще взема митика, чуйте. Добре, ама да. Джук, джук. Няма джук, джук. Значи, не чупи. Така, сега целият ви инвентар трябва да е пълен с хил. Не взимаме Така, нищо. ти, на някой митика аз ще взема и това. Аз ще взема това. Ама то всъщност и митици не трябва да взимаме. Не трябва да имаме оръжие. Едно оръжие казахме, че моя. Ама в зоната за какво сме оръжие? Балоните си. Така. Може би рокет трябва Всичко ли взехте? Добре, Не. ще си взема. Ето, една помпа си взема. Там има такова. Не ми трябва. Някой да го вземе, Никой Лад, вземи го. Кое бе? Това където съм маркано. Пани. После ще Не, ви бе, кажа- за тебе, после ще за трябва да тебе. го хилвам, аз знам. Това е това. Ама аз имам значено оръжие. Това е митик. 1, 2, 3. Не, бе! Аз още си хилвам! Не каза. Айде да бегаме. Брат, дай ми на мен да едитвам, бе. Защо? Защото аз съм по-добър на едитването от двамата ви. Да, бе. Много по-добър съм. Затова ви казах, че ни трябват мутици. Я много Вижте, тук е пряк път. по-рано. Не чуваме ли се добре? Би трябвало Не знам. Не знам. Има чувството, че съм маяма. Така да подпорят. Аз имам 3 меткита и 10 бандажки. Аз имам 15 пачки, 3 меткита и 2 пъти по 150 метра. Браво. Какво направи, бе? Аз умирам. Айде, Ти умря? Ела. Ама какво правиш? Идвайте, бе. Някой има ли патрони за такова? За SMG? Ето. Не, бе, не SMG, Скар. Ти какво митик имаш? Ти какво имаш оръжие? Зелена помпа. Ти патрони. Такова. Това е пистолече. Не знам да. Това ми е любимо. Къде отивате, бе? Къде Ама- отивате, бе? Чакаме. Ама да вземем хилове. Ами, добре, вземете. Да, не знам това. Достатъчно, за да оцеля в зоната. Това е някакво правилно от зона. Какво? Ще вземем нещо от машинката. Да. Не, каза, пистолет има. Има ли хилове там? Има снайпери тук. Да, и патрон. Чувам нещо. В нещо на типа. Как че оцелям. Аре, ходим някъде кора. Само шпи. Не, бе, ние трябва сега да чакаме зоната. Ама да търсим хилове, ела. Ама ние тук трябва да чакаме зоната. А я не почне бе.
Можем, аз ще отида ето тук горе, защото това, това е, ще отида ето тук, горе. Горе ми харесва. А? Вижте, може да вземете риба. О, подарък! От него... О! Знаете ли, че от подаръка може да се падне най-плуващата машина? Не се... О! Да вземем ли супер... такова? Да, това е хил. Ами да, Rocket Ram не можем да вземем. И без това няма да. Тук се строи. Не бе, това аз го пускам, бе. Айде, още 30 секунди, хора! Ние сме в топ 50. Според мен ще звучим на второ. Тук няма ли поне машина за хилове, брат? Айде, започва. Сега умрехме. Рами, ти що си там, бе? Не е честно. Сега ще Е, е. трябва Сме бе. на едно ниво. Елате Три. тук, елате тук. 2, Елате. 1, влизаме. Вътре сме. Елате. Като ставим на малко кръв, ще се вихилна с тък сплешки. Не хилвай още. Само ги държиме. Ако се не да се добре. Зоната после ще има по 10 с кръв. Ще трябва много бързо. Не, май няма да успеем, когато тръгнем от зоната. Май трябва ние сами да се хилваме без чак с плашките, тях да ги използваме, когато започнем да взима по 10 кръв. Значи аз имам 6 чек плашки, че използваме 2. Ау, Нико умира. Айде, ще ги използваме, нали? Никой има. Да, аз съм тук. Използваме всички без да Не, останаха ми 2. Нико! Не бе, стига. Нико! Хъбиш ги за нищо! Дай ми ги. Нико, хъбиш ги за нищо! Изхъбихме О, това- екзотик сплашки за нищо! О, това са екзотик, моите са рер. А да си пак. Ела тук, Ние бе. можем да си ходим също. Можем да си ходим, да се разхождаме така в зона. Ама трябва да сме заедно, защото ако някой умре, няма как да го спасим. Или един трябва да хилва с чак плачки, другия да го спася. Абе, ние да не излезнем сега без да знаем от зоната и да убием някакви хора. Ами, може да излезем от зоната. Какво? Елате. Това не са екзотика, чак плачките. Ама пак няма нужда, то бяхме нормално. Нищо да сме на макс. Моля да вземем това тук, където свети. Кое? Не, то много далече. Няма пица, И вече не мога да излизаме. Не, ало! Нико! Нико, бе! Ама не, бе, какво правите? Аз започвам да се хилвам. Пица! И аз почвам с килом Не, пица. я ще цялата, бе. Спрете! Спри! Но не пъти се. Ще ги взема за парчета. Ама ще изям едно. О, Нико, започвай да се хилваш. 28 минути пусна. Нико, хилвам се малко.
Аз си да. Айде, можем да продължаваме да се разхождаме. Дай да проверим тук дали има честове с хилове. Добре, има А, бандажки. не, има бандажки много. Ето къде някой да вземат, вече няма място. Не, ще вземат пицата и ще вземат това. Прелазвам бандажки. Къде има бандажки, бе? Той Рами Че? не ги взе. Ключ. Ама хилвай се, бе! Нямаш ли някакво? Хилвай се! Ма аз нямам хилове. Той Ама Рами защо си не взема. си взе? Толкова време бяхме. Ето и две бандажки. Как нямаше абсолютно никакви хилове? Нали това беше смисъла? Да вземем хилове. Да се хилваме. Кой е бандажки? Абе, ако сме с това май няма да ни взима кръв. Нека сме това. Абе, Пак знаете ни ли, взима кръв. ако ни се падне агмент, който ни дава от калта да се хилваме, можем през цялото време да се хилваме. Започвам да се хилвам. Аз съм си такова всички аргументи. Явно и аз, защото не ми дава много време. Такова нещо няма. Още малко да се увеличи, тук ще има къща. Сигурно много често ще има. Yes! Айде, влизаме в къщата. Чек сплашки. Добре, чек сплашки. Гъби, тук нещо. Бандажки. Бомба. Аз нямам свободно място. Ево това чест, какво ще ми се падне? Нищо хилва. Само без да искаме да не умрем вътре в къщата, ще стане лошо. Не може да се таковаме. Нико, ще умреш? Нямам хилове. Ето ти още бандаж. На бандажка. Намерих плодове. Банан намерих. Ще хвана малко банани. Маля, Ябълки тук- имам. Ябълки Тук, имам. брат, тук за кавици има. Да. За да сега ли разбираш? Гъби! Има тук, ама някой не трябва. Хубаво, ние сме в топ 20, бе. На тавана има още чек сплашки. Елате тук да се хилнаме. С чек сплашки. Ела, Нико. Стоп, бе! Останаха ми 3 и една такова. И една... Айде да ходим. Ако спечелим. Аз нямам бандажки. Нико, ти умираш. Нико, бе! Безпокойно, бе. Ама трябва да вървим лека по лека. Аз умирам, нямам килове. Имам една чак сплашка и 3 меткита. Ще използвам един меткит. Китовете със сигурно ще ти помогнат. Няма да умреш. Зоната по 2 кръв вече. Да. Айде да ходим напред. Чакай, че аз ще умра, май. Чакай. Не ми казва, че ще умра преди да съм се хилнал с метките. Добре. Буквално на мен ми трябва хилове. Съм при някакви къщи. Моля ти се хил някъде хил на 20. Нико, ще умреш, бе! Ще умреш, бе! Нико, бе. Умрях. Не мога да се върнем да го спасим вече. Без Нико. Чакайте. Тук има честове с хилове. Чакай, аз трябва да ги скинем там. Използвах чек сплашката. Ама да ги използваш, когато аз съм при тебе. Просто Децам. Невъзможно е. Невъзможно е, ама... Децам? Този има по 4? Айде, умрях. И аз.
Седмо място, добро. Седмо място всъщност са даже много добре. Ами, хора, аз съм доволен, бе. Ай, само играем една нормално, че не искам да играя като нуп. Не е нормално. Това е друго предизвикателство. Какво казвай? Следващото предизвикателство трябва. Спокойно няма да седим в дома за година. Добре. Трябва да имате Нещо бъгна, извиняйте. в целия си инвентар трябва да имате един вид оръжие. Той, Яна, нали още снимаш? Да. В целия си инвентар трябва да имаме един вид оръжие. Един. Какво играхме, че не ви чух от майка В ми? целия си инвентар трябва да имаме един вид оръжие и колкото искаме хилове. Примерно само помпи, само асаут райфъли, само SMG-та. И изкупи до Косфорд. Какво трябва да имаме? Само един само един вид оръжие. Примерно само SMG-та, само на помпи. Само с оръжие играем, да снимам. Зоната почна да взима по 4 кръв. Колкото искаме, можем, каквито искаме. Кое можем е хилове? Да, хилове, каквито искаме, можем. Да. Аз може би ще си сам с Брат, има някакъв про тука. да знаеш. Защото бива като буга. Да не се паднем на него, защото ще ни разбие. И сега ще падаме точно на него. Хора, моля ви се, абонирайте се да стигнем поне до 10 абоната, защото в този Nixflix канала имам само 5. Да, хора, маля, аз съм много тъп, извинявай, никой Рами. Абонирайте се за техните канали, Nixflix и Рами Аурелия. Раме най-сетне има канал. Да, отново. Но да знаете, може би на двата канала няма да ги намерите, ако го пишете. Деца! По-добре вижте линковете долу в описанието. Моя може би ще го намерят, ама не знам за на Рами канала. Първото ми оръжие на мен е снайпер. Няма да съм смисъл. О, не, тук има човек, аз нямам оръжие. На мен е помпа, а може ли да си сменяме оръжията? Да, можем да си сменяме видео. Ей, Намерих. Мисля за сега да съм само с помпа. аз искам да убивам бос. Браво. Аз ще съм само. Човек, тук има човек. О, имаше коронка! Рами си има коронка. Си. Какво са? Подпадък. Да не обиждай, бе, снимаме. О, успях да убия. Ние сме по един кил. Ето, че едно мини. Елате да убиваме боса вече. Тук има медкит. Първо щупете камерите, нищо друго. Къде има медкит? Къде има медкит? Маркана съм ти го, брат. Не се вижда. Никой го е взел. Не съм го. Босът е мъртъв. Не е умрял, ама. Кифаме. О, аз нямам патрони. Ама мен могат да ме убият на един хит. Брат! Дай го, веднага. Аз не всички. Този път митика е за мен. Този път митика е за мен. О, Бай. медкит.
Я... Не, то път пак митика е за мен, защото ти не знаеш Не, какво да толкова избиваш. за мен, защото аз ти дам митик, сега искам аз да се... Добре, ти митика на мен, не ми Не, аз казвай. искам другия. Не, ако щупиш нещо, ще леснем с Калян, няма и ще изключим от това. Аз искам митик, аз се просто да дам. То ще вземем, не знам. Оставете ми един честно. Аз някакво... Падо някой Правда. трябва да... Падо вече, не това е да. А без честове ли играем? А? Честове ли? Не без често. Често бе разбира. Окей. Да вземаме ли митика? Аз нямам поръча, какво да се набие? 3, Ама... 2, Рами, който го е взел, значи сега трябва да се само с есен. Какво? Това, който го е взел, трябва да е само с есен. разбира се, че Рами го взе. Значи Рами го само с есен. Аз без това няма как да използвам това оръжие. Медкит! Даже два. Поранка! Взеха я. Ето като Кой ти е? Кой взе поранка? Пазете ме! Човек ли бе? Ей, човек. Три кръв съм. Ето което го бяга, има коронка. Бяга. Ето го. Моля да си хитнете ме. О, окей. Какво е това? Ето да се хилваме, когато сме в калта, че аз май ще го взема сега. Снимката каква е? Някакво ждиче с рак. Сега ще трябва да се това. Май има човек. Защото има бокс, ама може вече да си я тръгне. Абе ще взема някакво с пица и някакво правим. Ау, зоната! Айдам чек с плашки. Не, няма човек. Имам чек с плашки. Браво, аз нямам никакви хилове. Само с помпи играя. Аз май само ще газа. Айде бе. Ама ние нали сме в зоната, бе? Ние не сме бе. Ама не казали, че трябва да сме в зоната. Какво говориш бе? Не е вярно това. Не казахме... Нико, ама ти си в зона бе, Нико! Ой, имам работа. Хора! Да? Както винаги ще умра. Ама Нико, защо си в зоната? Защото имам малко работа. Има само да излизам. Деца! Здрав. Идва към вас. Извинявайте, хора, просто Искаш ли да го има? Е това? извинявайте. Ама аз съм само с помпи. Аз не съм няма. Аз съм на две. Нико, ти ме хилвай, ти ме хилвай. Ама, Рами, защо ме защо ме на оръжието? Сега играем, да сварям.
можете да се да я последвате във всичките ми социални мрежи, винаги го върквам, да се абонирате на Nixplix и Рами Аурожак. За мен, разбира се, лайквайте, а от мен, Рами и Нико. Чакай! Хора, ако стигне на 4 сабскрайба, ще кача първото си видео. Да, ако в на Рами канала стигнете се абонирате и стигне 4 сабскрайбера, качва първото си видео. Ти, Нико, какво искаш да кажеш? Хора, аз ако стигна 10 субскрайбера на Nixplix, ще ви подготвя много голяма изненада. И очаквайте следващото видео другия петък за Рами и Нико. Не знам кога ще качат, а от нас тримата. Чао! Чао!